Започваме урок тематичен, свързан с връзване на вратовръзки. Хубава вратовръзка, маниал. Гледайте. Риза Вегея. Да няма после, това е ефтино, 3,40 струва от пазара. Така, ето така се връзва вратовръзка. Фест специално за теб. Възел Уиндзор и половина. Започваме. Това е първата част. Гледаш ли фест внимателно? Ето това е първата част. Тук се изравнява, след което започва втората част. Ето фест. Да видиш кой е некадърен да връзва вратовръзки. Така. Бате, гледаш ли? Селянин бургаски. Гледай сега да видиш. Кой е некадърен да връзва вратовръзки? Я да видим сега. Какво става сега? Възела? Грозен ли е възела? Я да видим. Я да погледнем сега. И какво се получава сега? Един грозен възел, нали? Я да видим грозен ли е този възел. Оп! И сега? И възела ли е грозен? Грозен ли е възела да видя? 32 см има ли додолу? Грозно ли е това? Фес? И сега се подигравайте. Тапаци комплексирани.